Ръст на новозаразени с коронавирус в Европа и у нас. Заради скок на заболелите, маските в Кюстендил днес са вече задължителни. 3000 човека са останали без работа през миналата седмица, сочат данни на Националния статистически институт. Ще успее ли държавата да възстанови работните места? Ние постепенно леко губиме работни места, не успяваме все още да ги възстановим. А самия коефициент на безработица понякога и лъже. Изкопаемите горива са причина за смъртта на 8 милиона и 700 хиляди души през 2018 година. Какво показва още доклад след мащабно проучване? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Европа е все по-притисната в хватката на третата вълна от COVID-19. Редица държави продължават с затягането на мерките. Франция удължи извънредното положение до 1 юни, а в Гърция се готвят за пълен локдаун на Атина и областта от утре. На този фон Урсула фон дер Лайен се изправя в защита на политиката на Евросъюза по отношение на ваксините след критиките за силна зависимост от фармацевтичните компании. У нас заради ръста на заразените в последната седмица в Кюстендил осъмнаха с заповед за носене на маски на открито и специален режим при достъпа до лечебни заведения. И сега към първи български град, в който от днес маските са задължителни за всички и на открито. Спазват ли в Кюстендил новите по-строги мерки и до кога ще са те в сила, ще разберем от Станислава Христова. Добър ден! Добър ден! До 21 февруари ще бъдат в сила новите разпореждания на регионалната здравна инспекция. Нашия екип от сутринта в Кюстендил установихме, че всички хора носят маски на открито. Много малко са тези, които бяха без маски, като повечето от тях, с които успяхме да разговаряме, казаха, че не са разбрали за тази заповед. Затова и областният управител Виктор Янев каза, че днес хората няма да бъдат глобявани, ако бъдат установени без маска на открито. От утре обаче органите на реда, РЗИ ще следят и ще бъдат санкционирани всички, които бъдат видяни на открито без маска. Специален достъп и специален режим ще има и в поликлиниката, където има две лаборатории, където са ситуирани повечето от кабинетите на личните лекари. Там най-късно утре се очаква да бъде подготвено специално помещение или кабинет, в който ще всички, които влизат в сградата, ще минават през специален филтър. На тях ще се измерва температурата, а ако бъдат установени хора с симптоми на коронавирус, на тях ще се правят и антигенни тестове, като тестовете трябва да се осигурят от РЗИ. Днес, въпреки че нямаше филтър, охраната на поликлиниката стриктно следеше да няма вътре струпване на хора, периодично минаваше и предупреждаваше хората да стоят на разстояние един от друг. Това, което и на нас ни направи впечатление, че хората бяха стриктни, бяха с маски и наистина стояха на разстояние от най-малко около 1 метър един от друг. Това е от тук. Благодаря ти, Станислава Христова, за по-строгите от днес в Кюстендил срещу коронавируса. България ще поръча допълнително 2 милиона и 800 хиляди ваксини от Pfizer и 460 хиляди от Moderna. Това обясни здравният министър на заседанието на кабинета. Поръчката е по линия на споразумение между Европейската комисия и производителите на ваксини. С настоящото предложение страната ще осигури достатъчно количество дози ваксина, за да могат всички български граждани да имат възможността да избират с коя ваксина да се ваксинират и по този начин да получим изключително добро покритие на населението и постигане на така нареченият колективен имунитет. След 300 милиона, близо 9 милиона допълнително за безплатни и доброволни ваксини, за да има целият спектър, за да могат всички да бъдат ваксинирани и вакцинационният план да се приложи възможно най-бързо. Така че пълзат леко нагоре данните, но мисля, че с усиленото вакциниране и с броя на оздравелите трябва да удържиме ситуацията.
Данните на един информационен портал сочат, че 1212 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 13 228 теста. Това означава, че 9% от направените проби са положителни. В болница са настанени 3129 души, 266 от тях са в интензивни отделения, 459 са излекувани за последното денонощие, починалите са 62. Поставени са още 3540 дози от ваксините срещу коронавируса. 62428 са се имунизирали в страната до сега. Втора доза имат 17946 души. Ръководството на НФСБ и ВОЛЯ обявиха в парламента, че се обединяват в коалиция за участие в предстоящите парламентарни избори. Още за новината очакваме сега от Вера Александрова, която е на пряката на линия в Народното събрание. Добър ден! Патриотична коалиция ВОЛЯ на ФСБ е името на най-новата формация в българския политически живот. Лидерите на двете партии, Валери Симеонов и Веселин Маришки, обявиха, че са решили да обединят усилия, защото виждат голямо сходство в приоритетите си. Смятат, че в момент на криза държавата има нужда от обединение на патриотичните сили. Още за приоритетите им чуйте. Бих маркирал трите основни приоритета, по които до момента сме работили от Националния фронт за спасение на България и надявам се те да бъдат приети, потвърдени и от колегите от ВОЛЯ. На първо място категорично повишаване на доходите на българските граждани и възстановяването и развитието на икономиката. Няма как да не издигнем в приоритет насърчаването на малкия и среден бизнес и не на последно място наш приоритет, както всички знаете, е недопускането на ДПС отново във властта. Да, ние сме тук, рамо до рамо с вас, защото на 100% подкрепяме всички тези неща, които току-що казахте. Считаме, че е справедливо и честно българските пенсионери да имат право минимум на безплатни лекарства. Безплатни лекарства за ученици до 18 годишна възраст. Неграмотните, тези, които са рецидивисти и нарушители на българската конституция, да нямат права. Да нямат права да гласуват, да определят съдбата на тези, които са честни към българския народ и към българската държава. Интересно е да припомним, че Веселин Марешки беше против Валери Симеонов да е заместник-председател на Народното събрание, даже го призова да се оттегли от поста, но явно времето е изгладило противоречията им. И още един штрих от днешния парламентарен ден. БСП и ГЕРБ си размениха взаимни обвинения на тема образование с декларации от парламентарната трибуна. Вара Александрова с новините от парламента. Народният представител от ГЕРБ Валентин Николов напусна парламента. Той сам пожела да освободи мястото на депутат. В понеделник във Фейсбук той обяви, че го прави, за да се кандидатира за член на борда на Българския енергиен форум. Валентин Николов беше народен представител в три парламента, председател на Енергийната комисия. Преди това е бил заместник министър на енергетиката и шеф на АЕЦ Козлодуй. Президентът Румен Радев наложи вето на закона за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс, който беше прият от Народното събрание в края на месец януари. Държавният глава връща закона в неговата цялост за ново обсъждане от депутатите. Според президента, законът не предлага справедливо и устойчиво решение на проблема с липсата на ефективно разследване срещу действащ главен прокурор или негов заместник. С въвеждането на нова длъжност, прокурор по разследването срещу главния прокурор или негов заместник, се нарушават редица основни конституционни принципи, сред които независимостта на съда, независимостта на прокурорите в рамките на съдебната власт и равенството на гражданите пред закона. За първи път страната ни избира европейски прокурори. В момента във Висшия съдебен съвет изслушват кандидатите. Това е финалът на процедурата, след което трябва да бъдат одобрени обвинителите, които ще разследват престъпления, свързани с злоупотреби с евросредства. Иво Никодимов следи процедурата. Добър ден, Иво. Кога ще станат ясни делегираните европрокурори у нас и какви разследвания ще водят?
Добър ден. 33-ма са кандидатите. От тях трябва да бъдат избрани 10 делегирани европейски прокурори. Това най-вероятно ще стане в събота, тъй като тогава ще приключи изслушването, а веднага след това прокурорската колегия ще направи обсъждане и ще класира кандидатите от първо до 10-то място, плюс след 10-то място, тъй като след като бъдат гласувани от прокурорската колегия, те трябва да бъдат изпратени за одобрение и в Европейската прокуратура в Брюксел. Ако някой не получи одобрение на Лаура Кьовиши, ще трябва Висшия съдебен съвет да предложи следващия след 10-то място в класирането и така, докато се попълним бройката определена за България. А веднага след като те встъпят в длъжност, ще поемат всички разследвания, които и в момента се водят, свързани с средства, предоставени от Европейския съюз. Едно от разследванията, което би трябвало европейските прокурори да поемат, е това по доклад на ОЛАФ за закупените от МВР автомобили. Знаете, ОЛАФ откри нарушения в организирането на обществената поръчка. Благодаря ти, Иво Никодимов, за предстоящия избор на европрокурори. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен призна за допуснати грешки по отношение на осигуряването на ваксини за европейските държави. Фон дер Лайен днес говори пред Европейския парламент в Брюксел. Председателят на Еврокомисията каза, че Брюксел е подценил производствените възможности на компаниите, което доведе до забавяне на доставките. Тя изрази съжаление за решението, свързано с износа на ваксини от Европейския съюз, което можеше да върне границата в Ирландия. Според нея обаче процесът на вакцинация в Европейския съюз набира скорост. 17 милиона европейци вече са вакцинирани, а от декември до сега доставени 26 милиона дози. Закъсняхме с издаването на разрешение. Бяхме твърде оптимистично настроени по отношение на масовото производство на ваксини и може би бяхме твърде сигурни, че поръчаните дози ще бъдат доставени на време. Трябва да си зададем въпроса защо се случи това и какви са поуките за нас. Но все още съм дълбоко убедена, че беше правилно решение всички държави от Евросъюза заедно да поръчаме ваксините и да ги разпределяме солидарно. Скок на хоспитализираните от COVID-19 във Франция. Заради растящия брой на заразените, извънредното положение в страната е удължено до 1 юни. Смъртните случаи от коронавируса във Франция надхвърлят 80 000. В Германия източници от лагера на канцлера Ангела Меркел съобщиха, че тя ще поиска удължаване на мерките до края на месец февруари. А Тина се готви за пълно затваряне. Строгата мярка беше обявена снощи. Тя влиза в сила утре и ще продължи до края на месеца. Ограниченията ще се прилагат за цялата област Атика. Затварят всички училища и магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Увеличава се броят на желаящите служители в училищата и детските градини в Благоевградска област да се вакцинират срещу COVID-19. Към момента те са 1200 души, а получените дози няма да стигнат дори за половината. Няма забавяне при вакцинирането в област Благоевград, заявиха от регионалната здравна инспекция в града. Доставените дози към момента са 41, а утре се очаква да пристигнат и следващите 1000 на вакцината AstraZeneca, които ще бъдат разпределени в цялата област. Списъците непрекъснато се обновяват, едни от тях се отказват, други се записват, едни са контактни, други са болни, така че непрекъснато има изявили желание да се имунизират, но ние решихме вече да започнем и втора фаза да имунизираме. Светлана Солачка е преподавател в Националната хуманитарна гимназия в Благоевград и е била сред първите записали се за ваксина. Според нея масовото имунизиране е единствения начин да се справим с COVID-кризата. Никакви проблеми няма. Чувствам се добре. Вярвам, че ще бъде така и за напред. Около 26% от всички работещи в училищата в Благоевградска област искат да се вакцинират. Освен ваксини, от регионалното управление на образованието в града призовават учителите да си направят и бързи антигенни тестове. Тестовете по-скоро са безплатни и тук бих апелирал колегите да направят едно такова тестване, което в крайна сметка установява здравния статус. Ще се получи едно спокойствие в и колегите учители, и при провеждане на учебно-възпитателния процес. Близо 100 от работещите в сферата на образованието в областния град са вече вакцинирани, а общо в региона до момента са имунизирани малко над 1600 души.
Правителството отпуска средства, които отиват пряко за хората и за общини, чието кметове са от целия политически спектър. Това заяви премиерът Бойко Борисов на заседанието на кабинета, след като правителството отпусна 8 милиона и 700 хиляди лева на 8 общини в страната. С парите ще бъдат финансирани различни проекти за реконструкция на улична мрежа и канализация, изграждането на спортни зали, ремонт на музеи и театри. Виждате, че имаме един от ГЕРБ, само днес кмет, или двама. Другите са от БСП, от ДПС, от независим, но подкрепен от десните и така. Така че го правим в полза. Всеки един от вас е убедил или мен, или колегите министри, колко е важно за дадената община или регион. Премиерът Бойко Борисов пое ангажимент правителството да съдейства за транспортирането на тлените останки на алпиниста Атанас Катов от Пакистан до Сливен. Това стана ясно след среща на премиера с менеджера на алпиниста Мария Илиева, на която присъстваха и външният министър Екатерина Захариева и спортният министър Красен Кралев. Външното министерство е поело разходите. 3000 човека са останали без работа през миналата седмица, сочат данни на Националния статистически институт. Според икономисти, България постепенно губи работни места заради пандемията, без да може да ги възстанови. От КТ Подкрепа призоваха за допълнителни мерки за защита на работната сила. Деница Христова се регистрира в бюрото по труда в Русе на 10 януари, след като е съкратена от българо-румънска фирма за производство на торове. Преди това е била учител и иска отново да се върне в клас. Работила съм това 4 години. Бих искала да продължа да се развивам в училище с мотивирани ученици, тъй като до сега не съм имала възможност да работя с такива. Христо Христов е с над 40 години трудов стаж. Работил е в голяма фирма за чорапи, но заради корона кризата е съкратен с още 30 служители. Преди около една година ме съкратиха от фирмата, в която работех последно. От близо година съм на бюрото по труда с обезщетение. Справям се долу-горе, осигуровката ми не е била прекъсвана нито за момент и заплатата ми беше долу-горе добра. Само за първата седмица на февруари новорегистрираните безработни са над 8000, докато работа са се намерили над 5000, сочат данните от Националната статистика. Така хората, останали извън пазара на труда, са се увеличили с близо 3000. Новопостъпилите на работа не успяват да преобладават над новорегистрираните и съответно ние постепенно леко губиме работни места, не успяваме все още да ги възстановим. А самия коефициент на безработица понякога и лъже, тъй като хората, които са изгубили работа март-април, някой от тях вече просто им е изтекло обезщетението и те вече не ходят в бюрото по труда и са отпаднали оттам. Според Конфедерацията на труда Подкрепа, цели групи, формиращи трудовия пазар, остават извън мерките на правителството. Мерките, които бяха приложени, така успяха отчасти да минимизират щетите, но бяха заложени и умишлено така бариери пред достъпа до някой от тях. Групи от хора, които са по-уязвими поради факта, че работят без трудови договори или работят на договори, които са с официално по-ниска заплата, отколкото реално получават. Това са всъщност хората, които най-тежко бяха засегнати поради факта, че те въобще не са обхванати от мерките. От началото на пандемията, чрез мерките на правителството, са спасени 265 000 работни места. Изкопаемите горива са причина за смъртта на 8 милиона и 700 хиляди души през 2018 година в глобален план. Това означава, че всеки пети човек починал през тази година от вредните емисии в атмосферата. Тревожната констатация на учени от Харвард, които представиха доклад след мащабно проучване. Замърсяването на въздуха превърнало се в невидим убиеца много по-смъртоносно, отколкото се предполагаше досега. Изгарянето на въглища, петрол и природен газ има ужасни последици не само върху климата, но и върху здравето на хората, предупреждават учените. Комбинирахме статистически модел, който показва връзката между замърсяването на въздуха и преждевременната смъртност. При предишното сравнително проучване смъртните случаи, свързани с замърсяването на въздуха, са били 4 милиона и 200 хиляди. Горещите точки, които се открояват, са Китай и Индия, както и някои райони на Съединените щати, особено в североизточните части на страната, където използват много изкопаеми горива. Разбира се, има и критични точки в Европа. Според проучването, 30% от смъртните случаи в Източна Азия са свързани с вредните емисии от изкопаемите горива. За Европа смъртността е почти 17%. Бяхме изненадани от резултатите и колко голямо въздействие върху здравето има замърсяването от изкопаеми горива.
Мръсният въздух отдавна се свързва не само с белодробни заболявания. Смята се, че той е причина за сърдечни болести, високо кръвно налягане и дори загуба на зрение. Пандемията ограничи пътуванията и доведе до намаляване на замърсяването. Тъжната констатация на учените е, че ефекта от намалените нива на вредни емисии е много краткотраен. Американските сенатори гласуваха, че процесът по импичмент на Доналд Тръмп не нарушава Конституцията. Така беше даден ход на историческата процедура. 56 сенатори гласуваха за удължаване на процеса. Това означава, че демократите са били подкрепени от 6 сенатора от Републиканската партия. Обвинението срещу Тръмп е за подстрекаване към безредици. В залата бяха показани кадри от штурма на негови симпатизанти срещу Капитолия. За да бъде одобрен импичмент на Тръмп, са необходими 2/3 от гласовете. Първата независима радиостанция в Унгария, Клуб Радио, спира да излъчва в неделя вечерта. Медията загуби съдебната битка за запазване на лиценза. Медийният регулатор го отнесе с мотива, че радиото нарушава правилата. Клуб Радио се опита да получи временен лиценз, но не успя. Медията от най-острите критици на премиера Виктор Орбан през 2010, когато Орбан стъпи в длъжност, Унгария заемаше 23-то място в световната класация за свободата на словото. Сега е на 89-то. Столичната община започна взимането на 72-часови проби за качеството на въздуха. Това ще става с мобилна станция, която беше представена преди минути. Така, общината ще се бори с мръсния въздух, който, знаете, е проблем за столицата. Подробностите сега от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден, намирам се в квартал Павлово, а зад мен се намира и мобилната станция, която ще измерва качеството на въздуха. Днес започна 72-часовото измерване на данните с нея. Данните ще се отчитат в реално време. Станцията ще работи 24 часа без прекъсване. Когато има сигнали или аварии, тя ще се мести на различни точки, като така ще измерва качеството в отделните райони. Днес стартират първите проби тук в Павлово. Те ще приключат в събота. В понеделник станцията ще бъде в Панчарево, а след това ще бъде дадена на столичната община за измерването в цялата столица. Вижте още. На всеки 5 секунди данните се събират на сървъра, който ще може да го предоставяме на всеки един гражданин на сайта на столична община. По този начин ние допълваме инструментариума, който имаме за измерване показателите за качеството на атмосферния въздух, именно и с тази мобилна станция. Разбира се, преимуществото на нея ще бъде, че може да я ползваме във всякакви случаи. От общината заявиха, че за втора поредна година средногодишните данни са в норма. Проблемът с среднодененонощните обаче остава. Благодаря ти, Цанка Николова, за мръсния въздух в столицата. Единственият дневен център за деца и младежи с епилепсии в България спря работа. Причината – наводнение на помещението, в което се намира. От години етажната собственост на сградата отказва да подмени тръби, които периодично създават проблеми. Подробностите сега от Гергана Гайдарова. Едното от децата, което е с така множество увреждания, на тръгване се разплака и каза: аз кога пак ще се върна в центъра? Калоян няма да се върне в центъра поне 2 седмици. Една спукана тръба и нехайството на другите обитатели на сградата ще го лиши от единствената му възможност за социален живот. И това е по-малкото зло, защото ако тръбата с гореща вода се беше спукала през деня, можеше да има и пострадали. Благодаря ви, че се отзовахте. Ами, това не е първият случай, в който се случва това с центъра. Миналата година се получи с мръсния канал. Сега обаче разрушението е огромно. Вероятността тази ситуация да се потрети също е огромна, тъй като етажната собственост в жилищната сграда, в която се намира отпуснатото от общината помещение, отказва да подмени тръбите. А всеки ден, в който е затворен центъра, се превръща в огромен проблем и за родителите на хората, които го посещават. И наистина сега това е бедствие, че просто тя няма да може да посещава дневния център. Вие имате ли вариант къде другаде тя може да прекарва деня? Не, нямам никакъв вариант. Пари за отстраняването на щетите се очакват от застрахователите, както и от дарителите, благодарение на които центърът изобщо съществува. А въпреки неколкократните ни опити, останалите обитатели на сградата отказаха да застанат пред нашата камера.
Предстои матч на Григор Димитров на Australian Open, а също така има и скандал в калчото. Подробности ще научим сега от Илиан Енев. Здравей! Да, така е. Добре си подготвен. Григор Димитров излиза във втория кръг на откритото първенство по тенис на Австралия срещу 166-я в света Алекс Болт. Надяваме се, че българинът ще спечели. Двубоя започва след малко. Иначе в Италия гръмна мега скандал. Антонио Конте, изгрязат мен, треньора на Интер и Андреа Аниели, президента на Ювентус. Конте показа неприлични жестове след полуфиналния матч реванш за купата на страната, в който двата отбора завършиха 0-0. Юве на финал, а двамата знаеш, че си има стара закачка, още докато Конте беше начало на Ювентус. Подробностите обаче след малко в спорта. Благодаря ти и гледайте спортните новини с Илиан Енев веднага след прогнозата за времето. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!